Здравей, приятелю! Казвам се Сливко Троянски, а това е приложението с добавена реалност Go Троян. Знаеш ли кое е новото ми любимо приложение? Go Троян. В приложението ще намериш 4 невероятни аватара. Избери своя герой и започни приключението си с него. В Go Троян открих едни от традиционните рецепти за ястия от Троянския Балкан. Ползвам го като навигация за всички интересни места, които мога да посетя в общината. И едновременно с това да спортуваме. В него има всички събития и фестивали. Вече не пропускам нито едно важно събитие на територията на общината. От 19 до 22 септември ще бъде част от Български фестивал на сливата. Заповядайте и вие. Приложението ще ви доведе и при нас в Природонаучния музей в село Черни 8, където природата учи. Нашият град, нашето приложение. Go Троян. Посветено на община Троян, сърцето на Балкана.